Още българи възроптаха срещу медийното облъчване с реклами на хазартни игри от телевизионния екран и масовото разпространение на лотарийни билети. Те изразиха тревогата си, че децата и внуците им остават подведени, че може да се разчита на случайно спечелени пари от широко рекламираните хазартни игри. Гражданите категорично заявиха, че тази скъпоплатена медийна манипулация трябва да бъде ограничена. 50% от телевизионното време отива за реклами. Кой колко спечелил, кой колко. Адано, ама надали. Правилно е да има малко по-ограничена реклама. Не заради друго, не заради големите, но заради малките хора, които от малки свикват, нали, че нещо много лесно като направиш, като изтриеш и получаваш пари. Точно заради тях. Тая възраст до към 16-17. Малкият човек вижда това, което е на екрана. Хич не е хубаво да се излъчват, защото децата се зарибяват направо. Аз като гледам при нас там как е. Ние вече можем да разсъждаваме повече, но едни деца не могат. Даже моя внук ме пита, не мога ли да спечеля 1000 лева, 1 милион? Викам, да, можеш, но можеш да загубиш много пари. Така, не е този начин, обясних му. И затова, като го гледам него, също си направих извода, че трябва да бъде по-ограничен. Парите не достигат и всеки се надява, че ще спечели пари. Но истината е, че пари по този начин не се печелят. Това е изнудване. Това е кражба. Известно е, че в България собствениците на въпросните широко рекламирани хазартни игри имат приходи от над 3 милиарда годишно, но в момента законът не ги задължава нито да плащат ДДС, нито данък печалба, а само такса от 15%, за разлика от спортния тотализатор, който е длъжен да заделя средства от печалбата си за самоиздръжка и подкрепа на спорта у нас. Припомняме, че вицепремиерът и председател на Национален фронт за спасение на България Валери Симеонов предложи законодателни промени, които предвиждат ограничаване както на рекламата на частните хазартни игри, така и на местата за разпространението им.